Синята приказка. Имало едно време едно момченце на една планета, на която всичко било в синьо. Даже неговата кожа на тялото е синя, неговите очи са сини, неговата коса е синя и неговата душа е синя и неговото мислене е синьо. И всичко на планетата е в различни нюанси на синьо. Един ден момченцето се разхождало и разглеждало дърветата и се запитало, защо всичко е синьо? И дърветата прошепнали, защото синьото е цвета на просперитета и когато ти виждаш и чувстваш в синьо, всичко се нарежда добре. Например, ако имаш домашни и пишеш с синьо мастило или химикал, тогава всичко се нарежда добре. Защо не разгледаш и не попиташ и другите сини неща? Момченцето вървяло и срещнало едно синьо момиченце. Ах, ти си цялата синя, като мен. Да, ние всички тук сме сини. В синьо, на синята планета, с синьото чувство и с синята доброта. Ето виж, гъбите са сини, тревата е синя, небето е синьо, морето е синьо, реката е синя, всичко е синьо. Това е нашата енергия. Нашата енергия на благоденство е синя. Вървели и срещнали сините големи цветя, които били по-едри от дърветата. Защо цветята на нашата планета са толкова едри и грамадни? Все едно, че дърветата са цветя, а цветята са дървета. Защото така е устроена нашата планета. Всичко е в синьо. Тогава решили да разговарят с синия цвят. Защо ти син цвят си навсякъде? Тогава се появила синя мъгла и някакъв много приятен нюанс на син пушек, който ги изпълнил и те се почувствали щастливи и доволни на мига. Искаме да говорим с синия цвят. Добре, ето ни тук. Ние всички сме синия цвят. Искаме да говорим точно с синия цвят. Тогава се появи един син силует от енергия и децата започнаха да му задават различни въпроси. Защо ти си син? Ами защото съм син. Какво означава това? Това означава, че когато виждаш и си представяш синьо, ти можеш да мислиш за най-добрите неща, които могат да ти се случват. Кои са най-добрите неща, които можеш да измислиш сега? Аз се чувствам добре, аз имам енергия, аз научавам нови неща, аз напредвам, похваляло се момиченцето. Аз се чувствам стабилен, аз се чувствам устойчив, аз прогресирам, похваляло се момченцето. Тогава, заедно с синия силует, отишли до малкото синьо езерце, което било специален, много вкусен еликсир. Те пили от езерчето с синята вода, еликсир, и изведнъж станали много умни и знаели всичко, което въобще може да се знае. И даже започнали да виждат други светове и да научават неща, които са извън този свят. И тогава срещнали планетата Земя в синьо и там видели още едно момченце и момиченце, което рисували картина в синьо. Те били толкова щастливи. Морето било синьо, небето било синьо и много неща били сини.
дори имало подобни сини гъби, имало сини плотчета, имало най-различни сини неща и те се почувствали свързани с тази синя картина и с тези земни деца. И изведнъж им дали някаква специална енергия, с която земните деца да могат да ги видят. Земните деца били много любопитни и учудени и се чувствали така удовлетворени, че виждат синя планета с сини деца и с синя природа и всичко на тази планета било синьо и всички се чувствали добре в синевата.